Може ли още веднъж да ги окуражиме? Семейство Хасанови, Радослав и Майя са тук. С кой ще започнем като кавалер? Айде ще започнем първо с тебе. Радославе, би ли ни споделил как се запозна с съпругата ти? С съпругата? Да. С нея се запознахме в едно село, което там минавах. Пътят ми беше оттам, се прибирах за вкъщи. Бях я видял така. Тя учеше. Отидахме на кафе с нея, запознахме се и моята работа всичко стана за 4 дена. Кой както иска, така да го разбере. За 4 дена, не 4 години, 4 месеца, за 4 дена. Защото тя учеше, имаше още една година да завърши 11 клас в Провадие, но обаче аз казах не. Да, с мене или не? Тя каза да. Господ така да събра, защото знае, че ще сме двамата в неговия път и за това не е събрал. Аз така го мисля. Майя, какво би ни казала ти малко подробничко, може би да ни разкажеш ти? Това, което каза съпругът ми е правилно, за което благодаря на Бог, че имам тази огромна възможност в момента и благодаря, че тези въпроси са изпратени чрез вас в живота ни, за да предадем наистина живота си на Него и да ни опознае чрез тази позиция. Наистина това, което каза съпругът ми е вярно, за което благодаря на Бог, че Той самият Бог го постави в живота ми. Наистина Той го постави в сърцето ми най-вече и Той го направи баща на моите 3 деца, които са живи и здрави в името на Исус. И за това, което имам сега, че Бог го е поставил наистина като глава на моето семейство. И за това благодаря на Бог. Наистина това нашето опознаване беше за 4 дена. Просто нещо ми говореше, че той е човека, който трябва да продължа напред, с човека, който трябва да продължа. И че той трябва да бъде и бащата на моите деца, и мой съпруг. И така стана. И сега виждам и със собствените си очи, че това наистина не е било напразно, защото той каза, че заедно ще вървим по Божия път, който той ни е отворил. За което благодаря много. През какви трудности сте преминавали като семейство, с които може да ни насърчите? Трудности минахме, всеки един в България минава трудности. Когато ни се роди нашия син, Мишо, с него имахме малко проблеми, който често боледуваше. 9 месеца бяхме в болницата, която от нашото село на 60 км във Варна. Не 9 дена, 9 месеца. Излиза на други ден пак. Излиза, влиза пак. Често боледуваше. Така почвахме с молитвите. Моята баба, който е от Провадия, мисля, че трябва да я знае, защото самата е от Провадия, и хората ми са оттам, беше силно вярваща жена, която споделях с нея, с майка не съм я споделял. Баба викаше, молете се. Само молитвата може да победи. Молете се. Защото каза, виждам, че това дете просто вика, всеки ден боледува, всеки ден, и то сме във Варна. Трудностите ни беше много. Когато заминавахме с линейка, нямахме пари, тя оставаше там, тя ми каза с какво ще се прибираш, аз я лъжих, към линейката ма чака, а пък линейката се замина и аз не знам с какво се прибирах до село. 60 км. Слава на Бога, че е жив и здрав, стара голямо момче, послушно, и той вляза във вярата за Исус. И знам, че Исус оттам
няма да го остави до края. Няма да го остави. Братя, вярвайте. Така просто го казвам, защото Сатана е жив и Бог е жив. Трябва да вярваме много в Бог, чрез Него може да сме спасени. Спасени сме. Чрез Него може да сме спасени. Това ми е това. Майя, въпросът ми е, имало ли е период в живота ви, в който сте нямали храна, в който, пример, сте останали в нужда, период, в който буквално сте достигали до крайности в нищета, в глад дори, в нямане? Имало ли е такъв период? И как сте излезали, ако сте имали такъв период? Имали сме, да. Но както казваме, дори и тези моменти Бог знае как и с кого да работи в живота ти. Имали сме, да. Не сме оставили без храна. Нито един ден. Слава на Бога, което благодаря. Имало е ден, в който сме изкарали с 2 лева. Но как сме ги имали? Пак Бог е изпратил този човек, за да ни ги даде. И това беше бабата на съпругът ми. За което аз много благодарях на Бог, когато се омъжих рожди със съпругът ми. Аз се радвах много, че има един вярващ човек, който говори за Бога. Защото аз го търсих. И тя беше в този момент, тя беше изпратена в домът ми, за да ми даде това, от което се нуждае. И Бог наистина, това, което е вложил в сърцето, тя го даде в моите ръце. И чрез Неговата помощ в живота ми и подкрепа, това мина. Но пак беше с Него, защото се уповавахме на Него и търсехме от Него. И никога не съм казвала как ще стане, защото знаех, че има един Бог, който съществува, който снабдява. Има го в сърцето това. И наистина това беше пак чрез Бога, за което го издигам много, много, много. Отдавам му слава за това. Искаш да кажеш, Майя, че тази жена е посяла не само 2 лева, но и посяла и Бог в живота ви. Точно така. Точно така. Посяла е Христос в живота. Точно така. Аз чрез нея, аз от малка, аз знаех, че има един Бог. Но моите родители не са вярващи. Те са по турското, по мюслиманството отиват. Аз не знам защо, но аз търсих там, където ще се говори за Бог, където ще чуя за Бог. И както каза преди малко сестра ни Анелия, където чувах хваление, аз бягах. Защото те много ме докосваха, ме изпълваха. Не знаех откъде са, не знаех какво са, защото нямах човек до мен, който да ме води в този път. И когато се омъжих, аз се зарадвах, че има един такъв човек в семейството на съпругът ми. И тя всеки ден сееше нещо в мен. Първо, което посяе Словото и в ръцете ми, даде Слово. Даде ми Библията, за което аз не знаех. Аз чрез нейната Библия, която ми даде в ръцете, аз почнах да чета и да опознавам повече Бога, и чрез тази Библия, която имах, моя живот се освети. Стана светлина. Защото тя идваше и тя знае го това със 100%, че тя се радваше, че аз съм в Бога, че го познавам. И тя ходеше с бастун и идваше още преди да е влязала в двора ми. Тя казваше: готова ли си с хваленията, които ние ще хвалим Бога? Тя викаше, идвахме, бяхме само 2, но 3 беше той. Дори тя ме научи как да се моля, когато се храня. За което благодаря много на Бог, че наистина е поставил човек, който да ме води чрез него. Много силно. Едни 2 лева може да ти струва цял живот. Така. Много е важно, каквото сееш, това ще поженеш. Посявай с вяра. Така е. Рожди, въпросът ми е към тебе. Имал ли си трудност или слабост в живота, която те възпирала от Бога, от Исус?
която ти е пречила да бъдеш истински вярващ, да го следваш, нещо, което те измъчвало и сега вече си го победил си тази трудност. Бог ти е помогнал във всичко това. Ще кажа едно. Имах приятели, когато правих всяка седмица маса, много добре знаят, идваха да идем да пием, да се веселим. Когато спрях и продължи Божия път, никой не идва в нас. Що така? Не си угоден вече. Не съм угоден. И на мен сега ми задават поляк път още въпроса. Ти как остави алкохола, не те ли влече, не знам с какво? Викам не ме влече, искам да съм си чист, искам да съм си директен, да се моля към Бог, да съм спасен, искам да съм спасен, не е нещо друго, аз съм спасен. Затова сме тук, брати и сестри, да повярваме в Бог, Той да ни се радва, защото Той в момента е с нас, Той начува. Амин. Той начува. Благодарам, викам още един път. Така е, брате, няма какво да кажа. Нека сърцата ни да са предателни, не устата, сърцата. Друго всичко е лъжа. Сърцата, като се предадеш, всичко, Исус гледа сърцата. Благодаря ти. Майя, връщам се към теб. Има ли в живота ти слабост, която те е мъчила и не те оставяла да бъдеш истинска последователка на Христос? И как си я победила? Каква е била слабостта и как си я победила в живота ти? Едната ми победа в това отношение беше преди да се омъжа, както казах, търсих Бог, но нямаше как да го намеря. Нямаше хора, всичките ми приятелки и приятели бяха от света. И търсих начин, но не можах да намеря. Но победих, пак казвам, чрез баба му, която Бог я посява в живота ми. Втория начин, когато дойдох тук в Германия, пак търсих същото положение. Защото в България, когато бях, беше баба му до мен в това положение. Беше баба му, от която чувах, че обича Исус, обича Бог. Истински, жена на вяра. И честно казано пред Бога, от никой друг не съм чула от хората му, от родителите му. Единствено от нея чувах. И вторият начин е когато дойдох в Германия, пак търсих. Търсих това положение, търсих това място, но не можах да намеря. Все нещо се затваряше пред мен. Казвах се, не, този път да, намерих, но не било то. Значи аз съм реагирала тогава човешки. И един ден, не знам как стана, това вече Бог знае. Не знам защо една от старата църква, една от сестрите каза, Майя каза, аз ще ходя в Кьолен, има църква. Искаш ли да дойдеш? Викам да, искам да дойда. И оставих всичко в къщи. Той беше на работа, само вземах синът ми с мен. Отидох там и там направих молитва за спасение. Там усетих Бога напълно в сърцето си, че вече съм готова да бъде това сърце отворено за Него, че отново победих дявола. Чрез начина, който аз намерих врата към моя Бог, че видях вратата, която Бог ми отвори, за да вляза. И когато се прибрах от тази църква, не се мина, една седмица се мина. Това, което Бог ми говори, готова ли си да си родена от вода и от духа? И казах, да, готова съм. И в този ден, който аз се покръстих, аз вече бях предадена на Бога и намерих напълно Бог, който вече живее в сърцето ми, за което благодаря много, че винаги Бог е победил от страната. Амен. И за това му давам цялата слава. Амен. Имате ли лично свидетелство като изцеление
в живота ви, което се е случило? Лично ваше изцеление. Със семейство може да рекла. Свидетелство искам да кажа. Мисля, че много хора го чуха, когато бях в старата квартира. Сина ми беше в една стая, в квартирата, който Сатана беше в него, братя. Това го знаят. Видях Сатана и то как го видях? Дъщеря ми каза бързо яла и тя реагира. Ти му говориш, казвам Сатана и каза. Видях червени очи. Говорих му, той ръмжеше така и така ме гледа с червените си очи. Почнах да правя молитви. Излез от него, викам, той не е твоя син. Излез. Изглежда моите молитви не са били толкова силни ли да кажа, как да го кажа. Отблъсна ма той. И си замина в твоята стая. Доде жена ми, седна с него. Той така я гледаше и тук може нещо да не направи. Почна с молитви и аз с молитви. И цялото семейство смина в него. И по едно време, братя и сестри, оттам повярвах на 100% в Исус. Целият се отпусна и легна. И стана. Защо? Вика ти каза. Какво стана с мен? Защо на главата ми? Викам, нищо не помниш ли? Не, вика. Чрез молитвите, чрез вярата, Сатана се замина. Аз ще кажа това, че моето свидетелство за изцелението ми в живота е: аз когато родих синът ми беше на 9 дена. Аз съм имала тромбов либид в крака. Излязох от болницата, кракът се ме болеше, но не знаех защо. Бог знаеше защо. И когато се прибрах, само един от чичовците му ме забеляза и каза: защо куцаш? Аз си казах: не знам. Вече толкова ужасна и силна беше станала болката. Той беше на работа. Аз си казвах: не, няма да отида, ще ми мине в къщи. Но Бог не казва така. Бог, когато решава, братя и сестри, да изцелява, не оставя от ръцете си. Бог, когато казва: аз ще изчистя това, което не е от мен, не го оставя в теб да живее. По никакъв начин. Затова Словото казва: искайте, ще ви се даде. Почукайте и ще се отвори. Искайте изцелението на Исел от Бога и ще ви се даде в името на Исус. Това, което Бог ми каза, тя е вече изцелена. Това, което направи с мен, Той го прави вече с нея. Беше 9-тия ден. Всеки беше го е страх да ме кара на лекар. Но аз казах: вече ще отида, защото не мога болката да изтърпя. Извиках брат си, батко ми, който ме закара при личната лекарка. И тя по това време извиква лекара, който ме изродил в болницата. И те си гледат се в очите, защото не могат да отговорят на това, което става с мен. Вземаха ме, закараха ме в Варна с линейка. Аз влязах при лекарите, оставих си детето на 9 дена. Оставих го и Зейнур на 2 мъже в къщи. Свекърва ми беше в Турция. Моя къл беше в тях, не в мене, но на Бога беше в мене. Аз мислех за моите деца, а той мислеше за мене. И леля ми, която беше до мен, само виждаше сълзите и казваше: защо плачеш? Казах се: за моите деца. Но аз знаех, че Бог плаче за мен и ще ме изцели. И когато отидах в тази стая при тези лекари, лекарката, която ми каза думата, беше това: до ден днешен не спомням. Защо не си останала и тази вечер? Утре щеше да те изкарат с ковчега. Защото 20 сантима е останало до сърцето му. Тази кръв да удари и да ме убие. Но Бог каза: аз ще ти дам живот. Аз нямах тази мъка я нямах в себе си. Аз бях радостна, защото знаех, че има един Бог, който изцелява. Знаех, че има Бог, който дава живот, че няма да ме остави.
И когато ме закараха на видеозон на другия ден, лекаря, който се обърна към мен и каза: ти си бременна. Казах: не съм. Не, каза: бременна си. Не съм, казах. Аз става, викам, 9 дена, дето родих. Братя и сестри, дори лекарят не осъзна каква сила, какъв юмрук се внесе на стомаха ми. Това беше Бог. Защото той, както каза: ти си бременна, той няма да вложи тази сила да ме натисне. Тази сила, която дойде, беше от Бог върху стомаха ми. И Бог ме изцели от засирената кръв, която е била 10 дена в мен. Той я премахна, той я изчисти от мен със силата, която той вложи с десницата си. И на никой не съм го казала, днес го казвам на моя Бог. Днес той чува това от мен. И за което благодаря и отдавам цялата слава, че той ме върна жива и здрава на моето семейство, на моите деца. И днес, чрез Нексо, аз съм тук да дам това свидетелство. И ви насърчавам, братя и сестри, и през каквато трудност да преминете, дори в тъмнината на мрачната сянка да минете, уповавайте се на Бога. Той е изцелителят, Той е възстановителят, Той е който чува и Той е който дава с драго сърце. Стига сърцата ви да бъдат отворени и да приемате с вяра. Направете го не заради вас, а заради Бога. Амен. Прославете Бог в живота си. Амен. И сега аз отдавам цялата слава, че Бог е на първо място в живота ми. Амен. Благодарим на семейство Хасанови. Може ли още веднъж да ги аплодираме? Вярвам, че тези свидетелства ви благославят. Ще имаме другата седмица още свидетелства от други семейства. Другата седмица са Георги и Вили Николаеви, Мартини Флорасулови са другата седмица. Вярвам, че ще бъдете благословени, защото става все по-дълбоко и все по-хубаво, разбира се, в неговото присъствие. Защото виж, когато даваш възможност на хората да казват колко съкровища, колко неща се крият в тях, в живота им, които Бог е направил. Така че благодариме на нашите приятели Радослав и Майя, че бяха тук. Още веднъж благодаря ви. Църква Дом на молитва. Сканирай QR кода и се абонирай за канала ни.